Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Franke. Това е мивка от серията Franke Avenir AX610. Мивката е доста интересна, тъй като тя е с много малки външни габарити. Те са 50 на 42 см, но пък за сметка на това има достатъчно голямо и функционално корито. Умивалникът е с един фабричен отвор в горния десен ъгъл, като има възможност за разпробиване на втори, което сме направили в случая, за да може да се постави и диспенсер за течен сапун, освен стояща кухненска батерия, която ще бъде ползвана. Мивката може да бъде монтирана по два начина, може и така, както я виждате в момента, а може да бъде и завъртяна наобратно, при положение, че има само един отвор, така че късият ти край да бъде към вас, а дългия да бъде стандартно 50 см, както са повече умивалници, но поради габарита се дава възможност да бъде завъртяна така, както би било удобно и подходящо в кухнята, където ще бъде използвана. Мивката се предлага само в стандартния гладък иноксов вариант на покритие. Има си преливник, ето тук отвора, който виждате. Сифонът е на F60. Изработена е от хубав клас стомана. Практична и удобна в случай, че разполагате с малко място. Към цената и в комплекта на умивалника са включени сифон горна и долна част, валвида към преливника, щипки. Не се налага да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията й. Мивката си има нормална дълбочина на коритото. Един доста интересен артикул, често предпочитан в случаите, в които кухнята е малка като габарити, се гони спестяване на пространство, като същевременно може да има нормално използваемо корито. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.